Добро утро с посетител нас в 8 сутринта. Продължава ръстът на новите случаи на COVID-19 у нас. 6766 са те за последните 24 часа. Положителни са 13% от направените малко над 52 000 теста. Няма област без нови заразени от вируса. Отново най-много са те в София. 2112. Активните случаи в страната са над 117 000. Хоспитализирани са общо 4608 души. От тях почти 500 са в интензивни отделения. В сряда са поставени над 32 000 дози ваксина. Вицепремиерът и министър на икономиката и индустрията Корнелия Нинова инициира експертен съвет на управляващата коалиция. Целта на работната среща е да бъде обсъден и изготвен проект на закон за колекторските фирми, който да регламентира дейността им. Проблемите и мерките за подпомагане на бизнеса, за преодоляване на ценовата криза в сектор енергетика ще бъдат в фокуса на съвместно заседание на парламентарните комисии по енергетика и бюджет. На него ще бъдат изслушани вицепремиерът и министър на финансите Асен Василев и министърът на енергетиката Александър Николов. След минути в студиото на деня започва, очаквайте председателят на КЕВР, доцент Иван Иванов. От света, Русия и съюзниците ще изпратят миротворчески сили в Казахстан, след като президентът Токаев отправи молба за подкрепа. От вчера в страната е в сила извънредно положение след започналите в неделя протести срещу повишаването на цената на газа. Напрежението се покачи и се стигна до масови безредици. През нощта беше превзето летището в най-големия град Алмати. Всички полети на руската авиокомпания Аерофлот към Казахстан са спрени. Финансовите институции в страната в момента не работят. При вчерашните сблъсъци загинаха най-малко 8 души. И към темата, която излезе далеч извън света на спорта, казусът с Новак Джокович. Австралия анулира визата на тенисист номер 1 в света, след като при пристигането в Мелбърн стана ясно, че макар и организаторите на открито първенство да бяха направили изключение за неваксинирания Джокович, то местните власти няма да направят същото. Сърбинът и екипът му прекараха няколко часа на летището в очакване на решение на въпроса, след което Ноле беше настанен в хотел, предназначен за карантиниране. Очаква се в следващите часове да стане ясно дали най-добрият тенисист в света ще бъде принуден да напусне Австралия или все пак ще бъде намерен начин да участва в турнира, който започва на 17 януари. Подробности ще откриете на сайта ни bnetnews.bg. Днес е Йорданов ден или Богоявление. Започнали традиционното мъжко хоро в Калофер. Въпрос към Деница Турнева, която е там. Добро утро и честит празник! Здравейте! Може би не ме чувате много добре, но това е защото тук вече стана изключително шумно. Шумно и много емоционално. Както за хората, които са вече вътре във водата, така и за всички присъстващи. Много наистина хиляди хора от цялата страна са тук. Същинското мъжко ледено хоро вече започна. Буквално преди няколко минути кръста беше хвърлен и изваден. Прави впечатление, че тази година групата е изключително многолюдна, както и че във водата има много деца. Всъщност всички, които влязоха вътре, бяха предвождани, така да се каже, от кмета на Калофер Румен Стоянов, заедно с три по-големи момчета, които проходиха цялото разстояние вътре във водата. А по-малките, между 8 и 10 момченца, са върху раменете на по-големите мъже. Какво ще се случи тук? Предстои да разберем и малко по-късно в деня започва да ви покажем. Деница Турнева от мъжкото хоро в Калофер. А в София ще се проведе традиционния богоявленски водосвет на бойните знамена и знамената светини на българската армия. Президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили на страната Румен Радев ще приеме почетния строй и ще положи венец пред паметника на незнайния воин. Гражданите ще бъдат допускани до събитието през 3 пункта след 9 часа и 45 минути. 174 години от рождението на Христо Ботев отбелязваме днес. Вицепрезидентът Ириана Йотова ще се включи в честването в Калофер. Останете с деня, започва Христина Христова. Следващата емисия посетел нас е в 9.